Добре, готови ли сме за Словото? Готови ли сме за Словото? Обичам, когато проповядвам, да има хора, които общуват заедно с мене, защото по този начин разбирам, че хората ме слушат, а днес ще ви се налага да слушате. Защото ще има Слово. Ще има много Слово. Обичате ли Словото? Аз много обичам Словото. Добре, нека да си помолим първо. Нека всеки един от нас да наведе глава и да се помоли заедно с мен. Боже, ние ти благодарим за Твоето Слово, което е Боговдъхновено, което е помазано, за да може да струшава, за да може да бъде като меч, който разделя плътта от духа. И ние, Боже, ти благодарим за Твоето Слово, което си го оставил, за тези писма, които си ги написал към нас, Боже мой, да ги четем и да се любуваме на Теб, на това, който си бил, на това, кой си сега и за това, който ще бъдеш. И аз сега те моля, Боже, аз да бъда Твоята уста. Аз се отеглям назад, Боже, и извиквам Твоята благодат да дойде тук на това място, Твоята благодат да завземе всичко, за да може, Боже мой, Ти да родиш плод от това Слово, за да може Ти да бъдеш прославен, за да може Ти да говориш, за да може Ти да работиш. Нищо човешко, а нека Ти да бъдеш този, който ще бъде отпред. В името на Исус. Амин. Халелуя! Добър е Бог. Толкова е добър, толкова милостив. Знаете ли защо е добър? Защото днес сме тук. Защото имаме възможността да бъдем днес пред Него. В Неговия дом. Исус казва, моя дом ще се нарече молитвен дом. И ние сме тук в Неговия дом. Царя на царете и Господа на господарите. Вие представяте ли си царя, който създаде небето и земята? Всичко видимо и невидимо. И ние сме днес в Неговия дом. Само си представете, сега ако си... да вземем някой... Кажете една световно известна звезда. Енрике Иглесиас, който го каза добре. Вие представяте ли сега да отидем в дома на Енрике Иглесиас? Мале, всички ще бъдат, мале, каква привилегия, ние сме тук. Нали? И е така, страхотно е. Само, че ние сме в дома на царя на царете и Господа на господарите Исус Христос, който е много по-голям от Енрике Иглесиас. Исус Христос е създателя на Енрике Иглесиас, и на Мариани, и на Давид, и на Оси, и на всеки един, който виждам тук пред мен. И слава на Бог. Просто ви започвам с това, за да знаете къде стоите и пред кого стоите. Вие не стоите пред мен, вие не стоите пред пастори и пред тях стоите, но на първо място стоите пред Бог. И Святия Дух е тук. Сещате ли се, когато Исус бе кръстен във вода, какво стана? Святия Дух дойде върху него, като гълъб и кацна, нали? Някой замислял ли се, защо Святия Дух бе изобразен като гълъб? Моя 5-годишен син скоро започна да ме пита за това. Защо гълъб? И аз започна да му обяснявам. Гълъб е толкова чисто, кротко и тихо създание, птица. И реално ти можеш да направиш така и да го изгониш, нали? Тоест, нека да не изгоним Святия Дух днес. Ако има вик, нека да бъде изблик на хвала, нека да бъде изблик на радост и на вяра, а нека твоето поведение днес да не изгони Святия Дух, защото Святия Дух е тук заради теб. И през цялото време си мисли, че Святия Дух е кацано на твоето рамо. Приемаш ли това предизвикателство? Окей, добре, започваме и влизаме в Словото. Само да ви попитам нещо. Случвало ли ви се да забравите нещо, което ви се е случвало? Било добро или лошо? В началото ви казах, че ще си говорим, така че очаквам всеки един от вас да отговори. Всеки един. Случвало ли ви се да забравите, ако нещо ви се е случило? Честно. Да, често. Аз чух честно. Да, на мен също. Кое обаче е възможно да забравите по-бързо? Добрите неща или лошите неща? Бъдете честни. Добре, в правилната църква съм днес, защото си говорим лице в лице истини неща. Темата, която днес ще говорим, сега ще видите, се казва "Не забравяй Господ". Имате ли телефони, книги, химикали? Започвайте да записвате. Започвайте, много ще ви умолявам да записвате. И не само днес, и не само когато аз говоря, или когато пастор Джоел или пастор Стефан Кръстев. Винаги бъдете готови Бог да ви говори. Когато започнете да четете, носете, изкарайте си телефоните, изключете си първо интернета, всичко, което може да ви разсея. Вземете си тетрадки, започнете да записвате, защото, както ви казах, Святия Дух ще открива. Защото, повярвайте ми, нещата, които ще говоря аз днес, са
продуктувани от Святия Дух. И много често може това, което говоря вие да го възприемете по начин, по който даже аз не съм искал да ви кажа, а Святия Дух да ви открива велики и тайни неща. Какво е откровението за Бога? Откровението е, представете си нещо загърнато и върху него да има някакъв плат. Когато вземеш този плат и го премахнеш, това е откровение. Да видиш неща, които са скрити от теб. И вярвам, че днес Бог ще говори неща, които са скрити от нас. Нека небето да говори. Нека да оставим Бог да говори. Добре, темата се казва "Не забравяй Господ". Много от нас биха казали: как може за Бога да забравим Господ? Дали? Сега като представете си, аз ви казвам "Не забравяй Господ". Има ли хора, които, може да не ми отговаряте, нали? Но има ли хора, които си биха ми отговорили: Мариански, как бих могъл да забравя Господ? Ти преди малко, нали, каза Бога, който създаде небето и земята. Бога, който създаде творението, всичко видимо, невидимо. Как мога да го забравя? Ние като вярващи не можем да го забравим. Сигурно е така. Но днес ще говоря за вярващите. Отново в църквата. Хората, които сме тук. И много се радвам за всеки един, който е тук днес. Защото вие не сте тук случайно. Това слово е за вас. Когато Бог даде това слово, то е за вас. Между другото, привилегия имаха пловдивчани, църква Филаделфия Пловдив, защото Бог ми даде първо това слово за тях. Беше не съм много силно време, те могат да потвърдят, но след като приключих, Бог ми каза: това слово остава и за Бургас. И аз казах на пасторите: имам слово за Бургас. Те казаха: страхотно. И само очаквах в момента, който ще дойде и да освободя това слово, и ето го момента. И аз не вярвам в случайности. Не вярвам, че днес е случайен ден, и не вярвам, че вие днес сте попаднали тук случайно. Това, което Бог прави, това, което Святи Дух синхронизира и оркестрира, е породено от Него, и знам, че ще има плод. И вярвам, че ще има плод. И това, което ще чуем днес, това, което ще чуя и аз, ще има плод, защото това слово се отнася и за мен. Това, че аз днес говоря, не ме прави по-различен от вас. Може съм малко по-смел, защото съм застанал да говоря на микрофон. Това може би е разликата, но знам, че има доста проповедници на това място. Добре, днес ще четем и ще размишляваме от книгата Съдии. Колко от вас са чели тази книга? Дигайте ръце. Страхотно. Повечето си е чели. Страхотна книга. Книгата разказва за Израел, народа на Бог, и съдиите, които Бог им изпращаше. Тоест, представете си, че те са управници, които царуваха, воюваха и ги защитаваха. И сега искам да влезем заедно в Словото. В Съдии 2 глава четем от 8 до 10 стих. Запишете си, стиховете са изкарани тук на телевизорите пред вас, може да си ги запишете, и след като приключи днешната проповед, днешната служба, може да се приберете и да прочетете отново всичко това, което сме говорили. Добре, от 8 до 9 стих. И Господният слуга Исус, Навиновият син, умря на възраст 110 години. Погребаха го в земята на наследството му в Тамнат Арес, в хълмистата земя на Ефрем, на север от хълма Гаас. 8 и 9 стих започва, 2 глава започва с Исус Навин и неговата смърт. Защо? Сега, аз няма да ви проповядвам за Исус Навин, но книгата започва с него. И е много ключово, за да разберете проповедта ми, вие трябва да знаете кой е Исус Навин и защо започвам с Исус Навин. Даже ще споменем и Моисей. За да може да разберем кой е Исус Навин, казах ви, че ще четем днес, нека да влезем в книгата на Исус Навин, първа глава, ще четем от 1 до 7 стих. За всички, които се записват, отново казвам, четем Исус Навин, 1 глава, от 1 до 7 стих. Там Бог заповядва на Исус Навин да завладее Ханаан. А Ханаан е земята, която Бог обещава на Израел, че те ще наследят след като Моисей ги изведе от робството. Робство пък, в който те бяха в Египет. Добре, до тук всичко ясно ли е? Страхотно. И започваме да четем. След смъртта на Господния слуга Моисей, Господ говори на Исус, Навиновия син, Моисеевия служител. 2 стих. Слугата ми Моисей умря. Сега стани и мини през Йордан, ти и целия този народ.
в земята, която аз давам на тях, на израелтяните. 3 стих. Вместо това, всяко място, на което стъпят краката ви, ви го давам. Както казах на Моисей. Някой ще каже ли амин? От пустинята до Ливан, до голямата река, реката Ефрат, цялата земя на хетите и до голямото море, към залез слънце, ще дам на пределите ви. Никой няма да може да стои против теб през всичките дни на живота ви. Амин. Както бях с Моисей, така ще бъда и с теб. Няма да се отделя от теб, нито ще те оставя. 6 стих. Бъди силен и смел, защото ти ще разделиш в наследството на този народ земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Не се откланяй от него, нито надясно, нито наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Амин. Вау, какви стихове, какви обещания. Обещания, които важат и до днес. Тоест, сега разбираме ясно, че Исус Навин не е случайен библейски герой. Тоест, в проповедта ми той не е случайно въвлечен. Той е наследник на Моисей, избран от самия Бог. Исус Навин извежда през река Йордан Божия народ, не Моисей. За жалост Моисей не успя да влезе поради обстоятелства и причини, но Исус Навин го прави. Той извежда народа, завзема територии, разделя територии и раздава на народа. Владее над Израел. Те виждат, всички те виждат чудеса и как Бог движи ръката си чрез Исус Навин. И сега отиваме в 10 стих, откъдето започва всичко, за което ще говорим днес. И цялото това поколение се прибра при бащите си. Ще спра за малко тук. Сега имам ли вниманието на всички вас? Благодаря ти, Пепи. А на останалите? Много ви благодаря. Цялото това поколение, говорим за поколението на Моисей и Исус Навин. Много е важно да разбирате, да следите, за да разберете и проповедта. Така, цялото това поколение се прибра при бащите си. Тоест, разбрахме за какво става въпрос. Да, починаха. Това е нещо нормално. Те се прибраха. А след тях дойде друго поколение. Така, сега за да го обясня още по-просто за тези, които не го разбират, сега си представете, че аз съм едното поколение, а другото поколение, което идва, е моето дете. Йоан. Така. А след тях дойде друго поколение, което не познаваше Господа. Нито делата, които беше извършил за Израил. Чакай малко, какво говориш ти? Тая Библия да не е объркана. Как бе? Добре, нека спрем 10 стих. 10 стих казва, след тях дойде друго поколение, което не познаваше Господа. Странно, нали? Тук говорим за едно цяло поколение, което беше застанало, виждащо чудесата на Моисей. Та за Бога имаше човек, ще говорим за някого. Някой човек, който бе там в тълпата и видя как Моисей раздели морето на две. Не само видя, ами че и премина. Вие представяте ли си? И не само той. Целият народ. Целият народ. Словото на Бог никога не лъже. Целият народ видяха всичко това. И не само чудесата, не само тези неща. И нещата, които Исус Навин направи. И все пак, следващото поколение, децата им, те не познаваха Господа. Тоест, Мариане, ти искаш да кажеш, че нашата пасивност, маловерие, хладост дава отражение на следващото поколение ли?
Тоест, ако аз сега съм хладък, ако аз съм маловерен, значи колкото и концерта да направя, колкото и проповеди, колкото и църкви да основем, колкото и чудеса да направим, ако нямаме вярата и ако не познаваме Бог, ако не забравяме Бог и най-вече не говорим на децата ни, ще го кажа по още по-прост език, на децата ни, те няма да познават Бог. Защото реално ние не сме по-различни от израелтяните. Продължаваме. И за да бъда още по-откровен към вас, готови ли сте? Това е малко гадно. Обаче докато ние мълчим и не говорим на децата си за Господ и Неговите дела, света не щади това. Света говори с лъжи, доктрини и стандарти, които изграждат света, не Бог. Тоест, докато ти мълчиш и не говориш на детето ти, на децата ти, на близките ти, на следващото поколение, света не го прави. Той говори, само че говори лъжи и изгражда лъжливи стратегии срещу следващото поколение, което идва. И отново, нима израелтяните не видяха чудесата. Само се сетете, хора, как Бог ги изведе от робство и, както казах преди малко, раздели морето. Само да си припомним как Той ги храни с манна. Дрехите им, обувките им не се скъсаха 40 години. Бог беше техен облак през горещото слънце и огнен стълб вечер, когато им беше хладно и им беше студено. И това бяха само една малка част от всички чудеса, които ние сме чели и знаем. И въпреки това, поколението след тях, децата на всички тези хора, не познаваше Господ. Защо ли? Някои хора бих си казали, аз ходя на църква от време на време и нямам време за слово. Забравям да се моля. И сега, ако ми кажете, да, абсолютно е така. Само, че и аз съм го правил. Да, и всички сме така. И сега ще кажеш, какво пък толкова? Един път ще забравя, да, така е. Случва се да забравиш нещо, нали? Да се помолиш, да нямаш време. Случва се да не ходиш на църква. Нали? Нормално е да нямаш време да четеш Словото. Случва се. Съдии 3 глава 7 стих. Записвате ли си? Израелтяните сториха, има ли вашето внимание? Сториха зло пред Господ, като забравяха Господа своя Бог и служиха на Валаамите и на Ашерите. Израелтяните сториха зло пред Господа, като забравяха. Сега, значи, скъпи приятели, скъпи брати и сестри в Господа, Словото е ясно и категорично. То не е като нас, защото идващи при мен различни хора, с които си споделяме, работим заедно, те ми казват някакви пропуски, неща, които са правили. Аз съм милостив и ще им кажа, да, нали, ще се поправиш следващия път. Но Словото е боговдъхновено за промяна. И то казва, израелтяните сториха зло пред Господа, като забравиха Господа своя Бог. Кои са твоите Ваами и Ашерите? Кои са идолите, на които се покланяш? Днес искам да ти задам този въпрос. Даже можеш да се запишеш отдолу, когато си напишеш този стих. Кои са нещата, които ме откланят от Господа? Кое е това нещо, което взима вниманието ти? Не само го взима, а и те кара да се покланяш пред Него. Фейсбук, Инстаграм, Ютуб, игри. И изборих само социални мрежи. Да не навлизам по-надълбоко, че проповедта ще стане много дълга. Това са само едни от малко от нещата, които вземат вниманието ни. Не само, че го вземат. Те ни карат ние да се покланяме пред тях. Да забравиш за Бог, чуйте ме внимателно, и за Неговите добрини към теб
е зло пред него. Ето защо се случва така, че Израел не разказваше за делата, които видяха, в които те ходиха, те не разказваха на своите деца. Те направиха зло. Те не разказваха и следващото поколение не знаеха. Ние такива ли сме? Не. Да бе. Ние не сме като Израел. Ние всичко помним. Ние не забравяме добрите неща. Да, ама не. Забравяме. Точно така. Благодаря за тази издигната ръка. Аз също съм забравял. Бог ме изкарва от кълта, там където съм бил. Бог ме изцелява. Бог показва такава добрина. Минава се ден, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И айде, забравяме. И какво го нарича това? Зло. Ако не размишляваме за делата на Господ, ако не си спомняме и не благодарим за всичко, което е направил, има опасност. Каква е опасността ли? Опасността не е само да забравиш. Погледнато реално сега, ако си говориме, бихте ми казали, какво толкова има лошо, че си забравил за това? Да, забравям за което Бог е направил за мен, да, няма нищо лошо. Знаете ли защо е зло? Защото когато ти забравиш, дявола обикаля като рекаещо в около теб и се чуди кого да погълни. Той идва в твоята духовна забрава, в твоята недуховна зрялост и започва да пълни сърцето ти с други неща. Карате да се покланеш на други неща. Карате да вършиш други неща. И имаше последици за Израел, когато забравиха за Господ. Гневът на Бог. Говорим за старозаветния. Днес говорим за старозаветния Бог. Ние сега сме под благодатно време. На Бог не му е нужно да изпраща гръмотевици от небето. Ние сами си ги създаваме, но ще стигнем и до там. Да имаше последици за Израел, когато забравяха за него. Гневът му пламна против тях и Бог ги предаде под власт на месопотамския цар и бяха под негова власт. Нека да видим какво ни казва Съдии, 3 глава, 9 стих. А когато извикаха към него, към Господ, той въздигна избавител над израелтяните. Скъпа църква, Съдии се разправя с това. Всяка глава започва. И израелтяните извършиха зло пред Господа, като забравиха за него. Той пък от своя страна им изпращаше различни язви, различни царе, които да ги тероризират, които да ги разтърсят и да се сетят, че те се нуждаят от него и те трябва да се сетят. Бог е добър и милостив и въпреки нашите беззакония, въпреки техните беззакония, предателство всеки път, когато ние извикаме към него, той е готов да помогне. Всеки път. Но искам да ти кажа нещо и ще бъда достатъчно краен. Бог не е глупак. Бог не е наивник. Просто това е любов. Това е любов. И сега ще влезем в основната история, върху която ще проповядвам. Това беше само загадка, за да разберете на къде отиваме. Ще влезем заедно в основната история за един мой любимец. Става дума за един от съдиите на име Гедеон. Чува ли сте за него? Добре, страхотно. Много е важно да си говорим на един език днес. Гедеон бе изправен и избран от Бог, за да избави народа си от мадиамците. Сега, отново ще имам нужда от вашето внимание. Вярвам, че го имам 100%. Тук ли сте всички? Интересно ли бе? Добре. Сега ще четем от Съдии 6 глава. Ще почетем малко повечко, защото ми се иска да разберете как Гедеон беше избран и повикан от Бог да му служи и да освободи Израел. Нека да влезем и да прочетем. Мисля, че тези стихове ги няма в мултимедията, така че ще се наложи да четете. За всички, които искат да си запишат, запишете си 6 глава на Съдии. Цялата глава. Аз няма да прочета цялата, ще прочета само няколко стиха. Добре, започваме да четем от Словото на Бог.
израелтяните отново извършиха зло пред Господ. И Господ ги предаде в ръката на Мадиям за 7 години. Мадиям наделя над Израил. И заради мадиамците, израелтяните си направиха онези ровове, които са по горите и пещерите и укрепленията. Вие само си представите колко е било сериозно. Ти да оставиш сега дома си и да избягаш не на карандила на палатка, а да си направиш ров и да се скриеш. 6 стих ни казва: така Израил изпадна в голямо отеснение заради мадиамците. Затова израелтяните извикаха към Господ. Само да ви напомня, че израелтяните бяха в това положение, защото извършиха зло пред Господа. Забравиха за Него. Те се покланяха на различни богове и идоли. Напомням ви това, за да разберете огромната любов. Защото понякога прочитаме редовете и те извикаха към Господ и Господ ги благослови, изцели и приключи. Да, но не е така. Любовта на Бог е толкова голяма и такава благодат има, толкова незаслужена. Продължаваме. И когато израелтяните извикаха към Него заради мадиамците, Господ изпрати на израелтяните един пророк, който им каза: така говори Господ, Израилевия Бог. Аз ви изведох от Египет и от дома на робството и ви избавих от египтяните и от всички, които ви потискаха. И като ги прогониха пред вас, ви дадох земята им и ви казах: аз съм Господ, вашия Бог. Не почитайте боговете на аморейците, в чиято земя живеете. Вие обаче не послушахте гласа ми. Тогава ангел Господен дойде и седна под дъба, който е в Офра и принадлежеше на авизерееца Йоас, а синът му Гидеон чукаше жито в лина, за да го скрие от мадиамците. Сега. Вие, чакайте, че си губи тук стиха. Вие представете ли си Гидеон? Ние говорим за храбрия Гидеон, който отива и освобождава народа. Обаче Бог как го среща? Защо говорим толкова за него ли? За да може да разберете, че реално той не е бил по-различен от нас. Нали? Когато виждаме тези герои в Библията, ние понякога си представяме, че те са големи и храбри мъже. Той може би е бил като мен. Като теб. Засмях се, защото знам как изглежда. Да, не съм най-доброто. Да, не съм най-добрият пример. Но да, това е реалността. И той си чукаше. Какво казва словото? Чукаше жито в лина, за да го скрие от мадиамците. Това е било едно момче, който си взел една чашка жито и си го чукаше там, си го готвеше, си го пържеше, не знам какво си го е правил, не мога да го разбера точно, за да го скрие от народа, който той трябва да освободи. И днес, докато сутринта си четох това и знаете ли какво ми каза Бог? Мариане, ти бягаш толкова много от своите страхове, а реално аз искам да те изправя пред тях, да воюваш с тях. Ние се пазим от страховете, ние се пазим от битките, ние се пазим от провалите. Това, което може да ни спъни, добро е да се пазиш. Но понякога толкова се глобяваме в това, че ние ставаме пасивни. Обаче Бог иска да станеш, да се изправиш, защото те нарича силен, храбър и смел. Се чули на амин? Има ли смели храбри тук? Халелуя! 12 стих. И ангелът Господен му се яви и му каза: Господ е с тебе, мъжо силни и храбри. А Гидеон му отговори, като ученичка започна. Гледайте за какво става въпрос. О, Господарю, ако Господ е с нас, то защо ни връхлетя всичко това? Откъде са всичките му чудеса, за които бащите ни са ни разказвали? Той поне знае за някакви чудеса. Слава на Бог. Не случайно Бог е избрал него. Не ни ли изведе Господ от Египет, но сега Господ ни е оставил и ни е предал в ръката на мадиамците. И Господ го погледна и му каза:
иди с твоята сила и ще освободиш Израел от ръката на мадиамците. Аз те изпращам. Хей, Бог ти казва, аз те изпращам. Ти си днес тук, защото Той те изпрати. Ти си там, където си, защото Той те изпрати. Вярваш ли го? А Той му възрази. Вие казвате амин, но Той му възрази, о Господи, с какво ще освободя Израел? Ето, моето семейство е най-незначителното в рода на Манасия. И аз съм най-малък в бащиния си дом. Бог винаги го прави. Винаги го е правил. Избира най-нищожното. Избира най-малкото. Винаги избира това, което най-малко заслужава. Винаги избира най-мръсното. Защо сме тук днес ли? Не защото сме по-добри от света. Схващате ли ми идеята какви сме? Точно така. Да, точно така. Алелуя! Някой трябва да го каже. Ние не сме перфектни, не, всъщност ние бяхме долу. И понякога продължаваме да се влачим. Обаче има един Бог, който казва, стани, мъжо, силни и храбри, защото аз те изпращам. Аз те изпращам, въпреки твоята слабост, въпреки това, което си. Той ще вземе това, което си ти и ще промени твоята идентичност и ще те изпрати да воюваш срещу собствените си страхове. Амин. 16 стих. Но Господ му каза, аз ще бъда с теб и ти ще поразиш мадиамците като един човек. Халелуя. Ще чуе ли едно амин? Продължаваме нататък. Така и става. Главата е много дълга. Ще я прочетете. Така и става. Той отива, бам, мадиамците, струшава ги, разбива ги. Троя, филма е там на лице. И мелето става, побеждава ги. Слава на Бог, със силата на Бог. И към края на тази глава се случва нещо интересно. Тази проповед се роди точно когато прочетох тези стихове. Тя срази сърцето ми. Не можах да повярвам за какво става въпрос. Съдии 8 глава от 22 до 27 стих. След като приключи, преди да прочетем, ви давам информация, след като приключи цялата война, всичко е готово, той отиде, завзе мадиамците, уби ги, заколи ги, замрази ги в фризер, всичко стана както трябва. Това с фризер се шегувам, разбира се, нямам го това. Готово! Те са радостни! И какво казва 22 стих? Тогава израилевите мъже казаха на Гедеон, владей над нас, ти и синът ти и внукът ти, защото ти ни освободи от ръката на Мадиам. Те са благодарни. Слава на Бог. Благодарни са за всичко, което са направили. А Гедеон отговори, 23 стих. Нито аз ще владея над вас, нито синът ми ще владее над вас. Господ ще владее над вас. Амин, халелуя. Аз си представям как онази тълпа мъже, амин, халелуя, и са крещяли, нали? Супер! Обаче, когато чуете думата обаче, когато чуете но и видите запетайка, нещата се променят. 24 стих. Гедеон обаче добави, има нещо, което ще поискам от вас. Дайте ми всички убийци от плячката си. Защото неприятелите, понеже бяха исмаляни, носиха златни убийци. Сега си представете, трупове навсякъде, те са там, радостни, те са свободни. И нашите приятели, нашите брати и сестри, нашите семейства са изграбили златата, дето са носили всичките убийци, огърлици. И Гедеон им казва, всичко това, което, сега си представете, че вие сте народа, аз съм Гедеон и ви казвам, приятели, всичко това, което вие взимахте, дайте ми го на мен. Дайте го. Всички злата. А те отговориха, ще ги дадем. Как няма да ги дадат? Нали? Той е хай левел в момента в очите му. В очите им. Ще ги дадем.
И като простряха една дреха на земята, всеки хвърляше обици от плячката си. Всичко му дадох. 25 стих. Не, 26, извинявам се. За тези, които следят заедно Словото. И теглото на златните обици, които Гидеон си поиска, бяха 1700 златни сикала, освен украшенията с форми на полумесеци, огърлици и моравите дрехи, които бяха върху мадиямските царе, и освен златните вириги, които бяха на вратовете на камилите им. Сега жените, представихте ли си златата? Честно ми кажете. Да, нали? Направо ви светна. 27 стих. От тях Гидеон направи ефод, който постави в града си в Офра. Там целия Израел блудстваше след ефода. И той стана примка на Гидеон в домът му. Какво е ефод обаче? Пак ще се върнем в този стих. Какво е ефод? Ефод обикновено е свещеническа дреха, изработен от скъпи материали, вълна, лен, злато, синя и пурпурна прежда. Обаче в тази глава ефода не е облекло. Това е обект, изработен от злато, направен от самия Гидеон, от плячката след победата над мадиямците. Вероятно е бил идолоподобен предмет, дори може би украшения с символи и реплики на свещенически ефод. И хората, слушайте ми внимателно, хората започват да му се покланят, което е форма на идолопоклонство. И това се описва в Словото като блудстване, в духовен смисъл отстъпване от Бога. Същите тези хора, които викаха към Гидеон, първо към Гидеон: царувай над нас! Ти, мъжо, храбри и силни, ти, Господен, ти си набожен, бъди наш пример, бъди наш лидер, бъди този, който да следваме. И Гидеон, храбрия, силния, този, който току-що ги освободи чрез силата и ръката на Господ. Вие видяхте, че всички тези обещания, които прочетохме, бяха за тях и за него. Какви неща Бог му каза само. И той тръгна. Бог го изпрати. Допреди малко всички бяхме толкова въодушевени от това. И взимаме Словото за нас. Бог го изпрати. Словото казва, Бог погледна Гидеон. Очите му бяха върху него. Имаше ангели, които говориха с него. Разбирате ли за какъв интимен разговор, за каква случка? Тук не става, духът ми каза, май си мисля, отворих тук случайно, Бог май ме изпраща. Тук става дума за разговор едно към едно. Бог му казва, той слуша, тръгва и изпълнява. Защо ви казвам това ли? За да разберем сериозността на Словото. Какво направи Гидеон? Той ги освобождава и след това забравя за Бог. И ги кара да се покланят, да блудстват. След смъртта на Гидеон, Съдии 8 глава, 34 стих. А Израилевите синове не си спомниха за Господа, своя Бог, който ги бе избавил от ръцете на всичките им околни врагове. Вау! Колко тъжно! И до тук свършва и нашата въодушевеност. И когато четеш и ти си... И той Господ сигурно е така с нас. Колко е тъжно и колко е жалко. Не само, че забравиха за Бог. Ето, отново се връщам към това мое твърдение, което ви казах, че има последици от твоята забрава за Бог. Не просто, че забравиш за Него, за Неговата добрина. Защото след като те забравиха за Него, следващото нещо, което те направиха, е да се покланят и да блудстват пред идол, който техният лидер е издигнал.
Какво общо има с нас това? Какво ли? Ами, ние не сме по-различни от тях в случая в живота ни. Колко често се случва да забравиш за Бог? Колко често се случва да забравим? Ще говоря в множествено число. Колко често се случва да забравим какво Бог е направил за нас? И от какво те е избавил? И това, скъпи приятели, е духовна забрава, която съм изпитал. Изпитал съм я. И знам докъде води тя. До грях и до блудство. И това не са мои думи. Словото. Словото го потвърждава и Словото го казва. И аз съм го видял в мое лице. Забравяш за Него, забравяш за добрината на Бог, забравяш какво е направил за теб. И това те води към блудство, към грях. Всеки път, когато ни се случи вид беда, дойде липса в живота ни, нещо да нямаме, викаме към Бог за помощ. Бог е добър. В Библията има стотици стихове, в които Бог говори за своята добрина, за своята вярност и за своята милост към нас. Отново искам да ви кажа, че Бог не е глупак и Бог не е за подиграване. Има благодатно време тук на земята. И в Словото му се казва: търсете лицето ми, докато все още може да бъде намерено. Търсете волята ми, докато все още може да бъде намерена. Възползвайте се от моята благодат, от моята милост, която все още е тук на земята. Но не да заличавате греха си, а за да може да воювате, да може да заяквате в благодата на Господа. За да може да станете ново творение, както Словото ви го нарича. Да станете ново създание в духа. Той иска винаги да ни помогне. И винаги ни благославя. Самите му имена са Йехова Рафа, Йехова Ире, Йехова Шалом. И искам да насоча вниманието ти и да ти напомня, че това е самата идентичност на Бог. Самия Бог е такъв. Разбирате ли го това? Защото ние викаме, че Той е Йехова Рафа. Той е нашия изцелител. И когато ние направим нещо, или дори да не направим нещо, ние викаме към Него: о, Боже, изцели ме, аз в Твоите рани съм изцелен. Викаме към Него и Той го прави, защото Неговата идентичност е такава. Той ни обича толкова много, че Той го прави. Когато ние нямаме нещо, когато нямаме финанси, когато се нуждаем да бъдем снабдени под една или друга форма, ние отново викаме към Бог и отново Неговата милост започва да действа, защото Той е Йехова Ире. Амин. Ще чуем едно амин. Всеки път, когато си в безпокойство, всеки път, когато си поставим в огън, всеки път, когато не знаеш какво ще се случи с детето ти, с баща ти, с майка ти, с твоите съученици, с университета или с работа, Той казва: о, аз съм Йехова Шалом. Аз съм Твоя мир. И не дей да мислиш за утрешния ден. Остави Той да мисли за себе си. Просто ми се довери. В Псалом 91 четем от 9 до 16 стих. Моля те, слушай ме и отвори сърцето си и просто взимай. Понеже ти си казал: Господ е прибежище мое, и си направил Всевишния обиталището си, затова няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до шатъра ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища, на ръце ще те вдига, да не би да удариш о камък ногата си. Ще стъпчеш лъв и яспит. Ще стъпчеш млад лъв и змия, понеже е положил в мен любовта си, казва Господ. Затова ще го избавя, ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове и аз ще го послушам. С него ще съм, когато е в бедствие. Ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с благодействие и ще му покажа спасението, което върша. Отдай слава на Господ за това слово. Защото това слово е за теб и мен. И това слово се изпълнява, знаеш ли кога? Дори когато го забравиш. Точно като израелския народ. Дори когато го забравиш. Той се изпълнява. Когато се покаеш,
това слово се изпълнява. Всички добрини, всички обещания са дай амин за теб и за мен. Но не забравяй Бог. Ходейки с Бог, Той не обещава. Той реално не ни обещава, че няма да ни се случат лоши неща. Колко от нас го разбират? Разбираш ли, че когато ходиш с Бог, Бог не ти поставя само червен килим, цветя и рози и да те чака от срещата страна с обективи да те снима. Не е така. Но Той ти обещава. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, знаете продължението. Ти си с мен. Твоя жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш трапеза в присъствието на неприятелите. Помазал си с мира главата ми. Чашата ми се прелива. Той ще има бури. Бури ще има. И те ще идват. Никой не ви обещава, че няма да има такива. Но забравяш ли за него? Бог обръща всяко зло за добро. В динамиката на нашето ежедневие съм срещнал толкова много хора, които правят нещо толкова нередно, бих казал. Нещо, което моето сърце доста, не мога да кажа, че се бунтуваше, но се задвижва се с други пулсации, когато се случваше това. Защото проповедта ми говори повече за това какво правим след като получим помощ. Всички тези обещания, те са там. Но проповедта ми днес говори какво правим след като получим тази помощ. Какво правиш след като получиш изцеление? Какво правиш след като получиш снабдение? Какво правим, когато водата стихне? И Пепи веднъж, когато проповядваше, говореше точно за бурята. Той говореше точно за това. Когато минеш през бурята, какво правиш след това? Подготвяш ли себе си за следващата буря? Или си аляк? Пастор Маги, ще я цитирам, защото това нещо, което тя каза, така се е заседнало в сърцето ми, че мисля, че ще се остане там за цял живот. Използваме Бог като патерица. Да, когато те боли крака и ти изчупен, ти го използваш. Но Бог не е го пак. Той го прави. Просто като се сети за добрината на Бог, това нещо ме съкрушава. Той е готов да бъде твоя патерица. Той е готов и ти позволява да го захвърлиш след това, защото той знае всичко какво ще направиш. Той знае крайната цел. Той знае пътя. И той е готов да го направи. Той вече го направи. Той остави царството си в небесата и дойде. Бе бичуван, бе с корона от тръни. С тръни. Те му се напиха вътре в главата. Беше бичуван, беше пронизан. Знаете ли кое е нещото, което винаги ме съкрушава, когато чета за тези мигове? Те му удариха плесница. Те удариха моя Господ. Ние удряме нашия Господ. Всеки път, когато направиш и забравиш за Него, ти го удряш. Захвърляме го като патерица. Когато сме зле, я използваме. Когато сме добре, не ни трябва. Как да се справим? Много хора сме там. Как да се справим? Дай ни, добре, сега ще кажеш Мариански, ти ни каза какви сме. Как да се справим? Иска се характер. Иска се зрялост. Да устоиш. Това, че днес и вчера си го направил, не означава, че ти ще го направиш и утре, и от други ден, след една година. Защото аз, ходейки с Бог, осъзнавам, че процесът е дълъг. И Бог го знае. Ако аз и вие с нашия прост разум можем да го разберем, неизследимия Бог знае всичко.
И той знае, че това е процес. Плодовете на духа са жизнено важни в нашето ежедневно ходене. Може да си го запишеш. Плодовете на духа са жизнено важни за нашето ежедневно ходене с Бог. Искам да поговорим за нашата емоционална и духовна зрялост. Те са толкова свързани една с друга, че няма как да пораснеш в Христос и в Христова пълнота, ако не развиваш и двете едновременно. Значи не ви говоря като човек, който си го е наизустил и си го е прочел или чул, а ви говоря от неща, които съм преживял. Защото не може да бъдеш духовен, да знаеш Словото, да се молиш всеки ден, да служиш, но емоционално да не бъдеш здрав, емоционално да си нестабилен. И сега ще ви кажа защо. Преди каквото и духовно решение, запомнете го, преди каквото и духовно решение да вземете за живота ти, то преминава през нашата емоция, чувства и воля. Защото ти можеш да знаеш много добре Словото, но не можеш да го прилагаш, ако ти не си емоционално зрял. Решенията, които взимаш, минават през чувства и емоции, които трябва да умееш да контролираш обаче чрез духовна зрялост. И сега, нека да вземем някакъв прост пример, който ще си измисля сега. Усещаш как Бог ти казва, днеска трябва да отидеш на църква и какво да направиш? Трябва да помогнеш на разпоредителите. Обаче, някой от разпоредителите те е обидил. Ето ви две неща. Духовна работа и емоционална такава, която трябва да свършиш. Ти духовно си преди това, Господи, употреби ме. За тебе всичко ще направи Исус. Пея, искам волята ти, като вятър, като ураган бъди. Искам твоята воля. И Бог ти поглежда като Геоден и казва, отиди да помогнеш на разпоредителите. И ти разбираш обаче, че с някого от разпоредителите ти си се скарал или не можеш да го понасяш. Нищо общо с вас, приятели, просто сега ме дойде в главата. Нещо се случва. Тоест, ти трябва да се умееш да бъдеш хем духовен, хем емоционално здрав. Да знаеш как двете неща да работят заедно. Какво означава това в практика? Добре, Господи, ще отида. Ти знаеш моите чувства, ти знаеш моята емоция, която току-що се роди в мен заради човека Хикс, но аз му прощавам и аз го обичам, защото ти първи прости на мен. И за това, че аз не съм безгрешен, за това, че аз много често ти удрям плесница, за това, че аз много често те прощавам. И тръгваш. И го правиш. И го правиш. И го правиш. 7 пъти по 77. 7 пъти по 77. Това означава да бъдеш емоционално и духовно зрял. Да чуеш гласа на Господ. Ние много често чуваме гласа на Бог. Много често. Много често Святия Дух ми казва, зави наляво. Честно ви казвам и аз, сега навигацията тук ми показва. И завивам надясно. И когато видя какво ме очаква там, Боже мой. Ето и двете неща. Няма как да направиш нещо, ако ти емоционално не си здрав. Ако не взимаш правилните решения. Но затова се иска дисциплина. Нужна е характер. Нужно е да бъдем зрели. Ако Словото казва да изработваме спасението си, това значи, че ние всекидневно трябва да стоим с бойно всеоръжие. Свикнали сме, когато битката приключи, проблема отмине, да даваме на свободна скорост. Даже да ни става скучно. Работиме с различни хора от църквата. Слава на Бог за това, който ни дава такава възможност. И те са в буря, те са в страдания и ние се молим за тях. Молим се за тях. И ние се молим битката да приключи.
Ние се молиме за тях, заедно с тях, да преминат през това. Или се молиме заедно с тях, снабдението да дойде. Молим се за тяхното изцеление. И след като това дойде, след като бурята отмине и стане тихо, им звъннеш или ги питаш как си, как да съм? Ходиш на църква, не ми се идва много, ма ще дойда. Нещо не се чувствам добре. Вие осъзнавате ли, че ние сме по-близко с Бог, когато сме в проблема? Сетете се, когато сме болни, че ние викаме към Бог. Когато нямаме, ние сме на колене. Боже, дай ми! Това ли е формулата? Да не бъде. Бог казва всеки ден да го търсим. Всеки ден. Ако в нас няма духовни изградени навици, няма как да се случат нещата. Защото нямаме изградени духовни навици, които трябва да минат през нашата емоционална зрялост. Те работят заедно. Тук е разковничето, приятели, да не забравяш за Бог какво е направил за теб. Крис, може да ти помоля да дойдеш? Да не забравиш какво Бог е направил за теб и откъде те е избавил. Вярвам, че всеки един, който е тук в момента, се е случвало да има нужда от Бог и Бог да го избави. Случвало ли ви се е Бог да те избави от някъде? Вдигнете ръце да ви видя. Аз също. Бог е показвал такава милост. Обаче Бог иска всекидневно да стоим в свободата и да бъдем благодарни. Защото противник обикаля като река ещлъв и се чуди кого да погълне. Чуйте ме нещо. Ако само това запомните от днешната проповед, ще се заслужава. Не можеш да забравиш за Бог, ако всекидневно имаш взаимоотношения с Него. Не можеш да забравиш за Бог, ако всекидневно имаш взаимоотношения с Него. Не допускайте компромиси. Търсете татко. В Него е силата ти, в Него е любовта ти, в Него е успехът ти. Той може да бръкне в сърцето ти и да премахне всичко, което ти тежи. Предай му го. Но няма как да стане, ако ти не го търсиш. Днес тук има много хора, които са забравили за делата на Бог. За намесата Му, за снабдението Му, за изцелението Му. Бог не спира до там. Той има още повече. Просто не забравяй. И знаеш ли какво трябва да правиш? Прави това, което правиш, когато си в криза. Търси го по същия начин и същата страст, даже още повече. Даже когато си здрав, викай още повече. И го търси още повече. И подготвяй себе си. Знаеш ли защо? Защото бурята ще дойде. Тя ще дойде. Искаш или не, изпитанието идва. Но Яков казва, радвайте се. Радвайте се, когато сте в изпитания, защото изпитанията на вашата вяра произвеждат твърдост. Искам да приключа с една малка история от Лука, 17 глава, от 11 до 14 стих. Няма да я чета, просто си я запишете. Излекуването на 10 прокажени. Знаете ли я? 10 човека, болни, проказа. 10 човека викащи към Исус. 10 човека страдащи, нуждаещи се от изцеление. 10 човека, които не са приети от обществото. Но добрия Бог, който е Йехова Рафа, ги изцелява и чу вика им. И той им каза, тръгнете и ще бъдете изцелени. Отидете и си я покажете. Колко се върнаха да му благодарят?
Може да се изправите. Можеш ли ти да бъдеш този един днес? Да се върнеш при Бога. Защото днес нито аз, нито ти заслужаваме да бъдем тук. Скъпи приятели, аз не заслужавам да бъда тук. По никакъв начин не заслужавам да водя хваление. Не заслужавам да имам толкова прекрасна съпруга, това страхотно дете, да имам вас, да имам този дом, да имам пастори. Нищо не заслужавам, защото извърших зло пред Господа. Обаче има една благодат, която ме кара всеки път да се връщам към Него и да му благодаря, дори когато съм паднал. Има ли тук съвършени хора? Нека съвършения да се издигне ръката. Може би и никога в църква няма да издигне човек ръка без Исус. Без Исус. В Исус си праведен. В Исус си Неговата правда. В Исус си облечен с чисто нова мантия на праведност, но само в Него. Само когато си под Неговата благодат. Днес Бог говори и ти казва: хей, не забравяй за мен. Не забравяй за това, което съм направил за теб. Не забравяй. Не забравяй, защото те обичам толкова много. Защото пролях кръвта си за теб. Дадох живота си за теб. Ще го приемеш ли? Псалми 145:4 казва: едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказва за твоето могъщество. Днес вземи решение, че ти няма да мълчиш. Днес вземи решение. Нека оставим този стих, да го гледаме. Вземи решение, че ти ще бъдеш поколението, което ще хвали делата на Бога всеки ден. Всяка трудност. И тези, които нямат деца, не забравяйте, че имате огромна отговорност пред Бог. Бог не ви дава тези деца само защото иска да бъдете най-страхотните родители ever на целия свят и да качвате най-яките снимки в Инстаграм. Бог иска поколението, което Той ви дава, да бъде набожно поколение. А знаеш ли защо ще имаш тези деца и защо аз имам Йоан? Защото има работа за вършене. Защото ние сме тези, които правим път за Господа. Защото ние сме тези, които говорим от едно поколение на друго поколение, на следващо поколение за делата, за могъществото, за силата, за изцеренията, за разделените морета, за планините, които са преместени, за дръзновението и за силата. И стиха, с който ще приключа, е стиха, който трябва да си напомняш всеки ден. И си го запиши. Той е в Псалми 103:2. Благославяй, душе моя, Господа. И не забравяй, ние е едно от всичките му благодеяния. Може да издигнеш ръцете си там, където се намираш. Издигни ръцете си, затвори очите си. И просто повтаряй след мен. Кажи му: благославяй, душе моя, Господа. И не забравяй, ние е едно от всичките му благодеяния. Боже, ето ни пред Тебе с благодарно сърце за това, което Ти си направил за нас. Благодарим Ти за това, че не сме там, където трябва да бъдем, но не сме и там, където бяхме. Благодарим Ти за Твоите обещания, благодарим Ти за Твоята благодат, благодарим Ти за Твоята сила, благодарим Ти за това, че Ти ни избавяш, че ни прощаваш, благодарим Ти за Твоята жертва. Защото без Теб, както казахме, ние сме нищо, ние сме мерзост. Но с Теб, Боже, ние издигаме святи ръце, но в Теб, Господи, само в Теб има избавление. Само когато гледаме към Исус има прошка. Само когато гледаме към Исус и фокуса ни е в Него, бурята отихва. Само когато гледаш към Исус, само когато гледаш към Исус
И затова, Боже, ние казваме и сега говорим на нас самите: благославяй Господа, душе моя. О, благославяй Господа, душе моя. И не забравяй ни едно от всичките му добрини, от всичките му благодеяния, от всичките му снабдения. Не забравяй, душе моя, за това, което Той направи. Не забравяй, душе моя, за това, че ти не заслужаваш да си тук, където си. Но милостта на Господ, но любовта на Господ, но Йехова Ире, но Йехова Рафа, Той ще се проявява всеки ден. И не забравям, Той не те забравя и никога няма да те остави. Ти си този, Господи, и ние ти благодарим. И ние ти благодарим и отдаваме цялата слава на Тебе в името на Господ Исус Христос. Амин.